Здравейте, аз съм Карлос, вие сте с 11-я епизод от поредицата Tomb Raider. Скакави Лара Крофт, заедно с помощта на GamePomagal.com, вие ще разберете как продължава цялата история. И за целта. Отрепахме тук няколко гада и продължаваме напреде. С поредното помпане и успяхме. Оп, тук има още за горене. Колко станаха? 4 от 5. Нужно ни е само още едно. Дали не сме го изпуснали някъде? Дано не сме. Искрено се надявам да не сме. Няма ръчка. Нищо не работи. Кой ти е очаквал? Никой. Че трябва да се качваме чак там. Of them are dead. This is for the best. I watched from the cliffs as their makeshift boat was tossed and turned by this. Имаме още. Така. Обаче. Ако го няма тук това, дали няма се прецакаме? Пълни сме. Тук да не изпуснем нещо. Или. А! Не. Седни де, седни, айде. Гледай, луташ всичко. Попиш тук. Sacrifice. Ау! Внимавай, бе, момиче. Внимавай. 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 И... Ой. Ритай. О, най-накрая. Тази величествена кула. Ако питаш мене, няма нищо нормално, обаче добре съм те облякал за зимни условия. Ахо! Ето това не трябваше на нас. И така. Идеме да харчиме пари и точки. Да видим кое умение ще подобриме. Тук имаме две мръсни номера. Тя да видим от другите. Тук все още нямаме отключване.
Тук нещо отключено. Не, от това нямаме нужда. Добре, айде някой мръсен номер ще приложиме. Охо! Shift F. И ще заслепяваме нашите противници. Ще им фърляме прах в очите. Точно така. Shift F. Е, да много го запомним. И сега другото важно нещо, което трябва да направим е да похарчиме малко. Така, лъка сме го изпълнили. Пистолета е почти. А ние... Повече демидж. Това е за по-бърза стрелба. Общо 550 ще ни вземе. Ако подобриме там. Я да видим как да облечеме. Нещо за сняг имаме ли? Това е планинарски. Не мисля, че джунглата... А там ще търсим по... да, значи... Не, нека така си остане. Обаче я... тук какво имаме? Да има 15 патрона повече. Добре. Това ще не е по-стабилно оръжието. Това е заключено. По-бързо презареждане. И това е за по-бърза стрелба. Обаче ще заложим първо на пистолета да си го апгрейднеме изцяло целия. А така. Аре бе. И тук. Точно така. Пистолета вече ни е изцяло завършен с всичките му апгрейди. Подобрение и така. Остана ни 87. Мисля, че няма толкова ефтино тук. Да. Окей. Okay. Свършихме доста полезна работа. Обаче. Кулата. Ето е горе. Нема е само да нападнеш тук и сняг и... Ужасно. Оу! Оу! Ах! Нещастник! То очакваше ли го някой? Оу! Къде се скри? Не! Покажи се! Але! Не за дълго.
Вече не си само ранен, вече си мъртъв. Щом е има музика, значи има още някой. Трябва да сме внимателни. Е. Преживи го. Да се огледаме хубаво, дали няма някой, който да изскочи из невиделица и да ни убие. Ага, уде, уде. Аха, ето ги. И сега ще пробваме нова техника. Ха! Сега мисля, че вече приключихме с... О, ето ви горе. Ха-ха! А, това ми хареса. Да огледаме внимателно района. Моля се влезе в тази врата? Не. Така. Къде бе? То умря ли? Май падна вече. Падна в бой за свобода. Е, не точно да, ама... А тука имаше много от тия... нещастници. Те знаят ли с кой са се захванали. А така, опа, хап. Е, така ми харесва. Някакъв начин... Някакъв начин, няма никакъв начин. Да претърсиме района тук, но нищо не откривам. Затова да слезнем долу. О! То да го ограбиме. То вече сме го минали, то сме го минали. И... продължаваме. Уа! Охо-хо-хо, токъв откат даде. Къде е следващия? Ха-ха! С вас ще се занимавам. Ха, ама де, знаеш кога не си познал. Просто минавам, ограбвам... А! Къде каквото има?
Какво? Не! Разбира се, продължението ще видите в 12-ти епизод на Tomb Raider. Аз бях Карус, а вие бяхте заедно с нас и gamepomagalo.com. Заповядайте отново да видите следващия епизод, в който ще видим дали ще се справиме с този огромен, огромен кълпазанин с голям щит. И така, беше ми приятно, до нови срещи!